Задават се купестограмовните облаци от музика. Елица и Стунджи, дами и господа, аплодисменти! Имам приятели в екипа на комиците, които ми казаха, че Любо Нейков е много ритмичен и искам да го поканя тук при нас на сцената. Аз ритмичен. Здравейте на всички. Това е пълна импровизация, но вие си го знаете. Тази тарамбука е специално за тебе. Пише ли го някъде? Да не е вас за това. То може да бъде каквото си поискаш всъщност. Добре. Това е подарък за мен. Сега, какво може да направим двамата заедно? Покажи ми нещо. Много ви благодаря. За мен наистина беше чест.